Абе, гайс, не сме снимали видео от половин година. Аре, поджиткаме малко. Гайс, тук до часа разправихме си и бабички. Мранкаха. Да. Давай, тръгвай. Сори за шансата ми, ма не съм я служил. Трябваше да се оподна граника. Пак не иде. Кой се знава, бе? Къде идваш тука? Не, добре, спрях! На стирга пък не знам колко се чува, ама няма нищо. Тръгвам. Дани! Няма нищо. Да, нищо ми няма. Нищо ми няма. А това дете за клещи. Гайс, малко паднах, ма нищо ми няма, тук малко съм се нацапал. И спирачката леко мръсна и гриповете. Ма съм добре, сега ще карам още. Ти Петров в TikTok и в Instagram. В Instagram няма да ви приема. Да се знае. Let's go! Пичове, стъмни са, не можахме днеска много да снимаме. И сега забелязах, че бара ми е крив от падането. Не знам колко се вижда. Много не се вижда, ама е крив. И утре ще го правя там, като дойда. И ще си сложа новите грипове. Ще се видим утре. Пичове, тук съм в гаража. Тя 20 минути се мъчих да си изкарам тапите. Ги успях. Сега махам гриповете и ще се мъча да вкарам другите. След това трябва да направя бара и отивам да караме. Сложих гриповете. Сега само си оправям бара и тръгваме. Готово е всичко. Сега отивам да се разбера с другите и тръгвам. Гайс, събрахме се бая хора. Сега ще покараме. Меметата. Така, меме, какво готвиш? И тук.
Завърнай камеретата. Браво, Филип. Врани. Така, абонирайте се за Никчо. За Никчо! За кой Никчо? Ей, бах! Браво, реклама! Вика! Вика му! За кой Никчо ще ми вика? И той ме да! Аре, Алек! Как се вижда? И здравейте хора, сега ще летим. Така хора, сега полетяхме. Снимах най-хубавото видео. Сега да видим. Ай, гайс, тръгваме надолу. Къде тръгвате тук, ей? Аре, аз не уска. Този път. Изчакай, папа. По принцип да, филм. Ма не и предно. О. Ай, давай да бъде чуем нещо разлика. Един дядка. Ай, давай. Къде отиваме? Слушай, сето мога оттам? Ей, да, тук надолу, на работа. Добре. О, не! Що? Аре, много по-пряко е. Мене ми е заправка на сега. Да, все. Как не да пусть да. Днеска бая повече снимахме. И още снимаме, бе. Малко ми разстрани това. Камерата трябва. Това. Дано добре. Тя.
че камерата отива дясно. Но май не съм изстрелил много. Тук ли са? Да. О! Сега ще пробваме този стергам. Яу! Аз не мога да му слезна на завоя. Вземи 100 метра. До завоя и за как ще го отнесе. Ма кой е на другия ли? Той на май не съм го скачал. Това е летено, бе! Буквално дърпаш на ластия и какво стане? Той ме е Ай, давай! страх, до завоя ме е страх. И аз го скачам страни. Първо ти? Аз го скачам лесно. Айде заваримо! Трябва да скоча. Сори, че тук има малко ли, не знам колко се чува. Честно го! Честно го! Много настрашах! Наверно! Бъди готов да Ти ще припадна! Викаш ви готов! Маля фака гадно го кесна! Браво, бе, Никито! Прескочи! Верно ли? Ти падна на половин стълби. Не Не мога да се загря малко. Честно не съм стърга по. О! Не мога да се взема. Аз знаеш ли лесен? Малко ме беше, бе. Лъно не мога. Ей сега! Дай докато не съм. Ето съм дошъл бая пъти. Не е толкова труден. Днес се стъмни. Това беше от видеото. В следващия влог очаквайте байкчек на новото ми колело. То всъщност не е много ново, ама вие не сте го виждали. И това ще бъде лайк и subscribe. Ще опитам за бързо да направя байкчек. Рамка Light Capra CF 2015. Вилка RockShox Pike 2015. Шок RockShox Monarch Plus 3. Капли E13. Диска оригинален, малко ръждясал. Гуми Maxxis High Roller 2. Отзад е същото. Целият драйвтрен е Shimano GX 11 скоростова касета. Спирачка Shimano HIXO и Guide RS. Хидравлично колче, което не работи на RockShox. Курбели SRAM GX. Педали Stam Brothers. Седалка оригинална Light Capra. Бари лапа Raceface. Чашечки на Cross. Има е това. Гриповете са нови на NS Bikes. Днеска ги служих. И не се сещам да ви нещо друго. Ако има, ще го напиша. И две главини на E13. И май само това. Виждам се утре.